Кухненски трикове, които майките не знаят. Първо, когато бъркате яйца, изсипете ги в капака на тенджерата. Можете да обърнете и да изпечете и другата страна на яйцето. Второ, жълтъците могат лесно да се измучат с празна бутилка. С едно засмукване жълтъците лесно се отделят. Трето, потопете лъжицата в брашно и я изпържете. Ще получите вкусни ювка. Четвърто, черупката на яйцето не се почиства лесно от яйчената смес. Днес ще ви науча на един трик. Намокрете пръста си с вода и го потопете в яйчената смес. Черупката на яйцето излиза с едно щракване. Пето, отрежете гърлото на бутилката. Направете дупка в средата за лесно загребване. Така направените топчета са лесни за оформяне и не залепват. С този метод топчетата стават бързо и са кръгли. Шесто, не накисвайте замразено месо директно във вряща вода. Добавете 99 зърна сол и 20 мл бял оцет. Залейте с топла вода и накиснете за 3 минути. Месото, размразено по този начин, е по-вкусно от току-що купеното. Седмо, изсипете яйчената смес в лъжица. Загрейте я на огън. Сложете малко плънка вътре. Вкусните задушени кнедли са готови. Осмо, когато водата заври, първо загрейте лъжицата. Намажете равномерно с олио. Разбийте яйце с дясната ръка и го дръжте неподвижно, докато белтъкът се съсири. Внимателно го потопете във водата. Кръглите и нежни поширани яйца са готови. Девето, какво да правим с олиото, останало от пържене у дома? Една лъжица нишесте и една лъжица вода. Разбъркайте добре. Изпържете в тиган при 60% температура на олиото, за да може нишестето напълно да поеме примесите в олиото. Замърсеното нишесте може да се втвърди и да се отстрани. Проверете дали маслото е станало бистро. 10. Нарежете чесъна хоризонтално. Обърнете го и потупайте чесъна с нож и той ще излезе. 11. Черупката и линията на скаридите могат лесно да се отстранят с вилица. 12. Оризът се сварява на каша. Сложете върху него филия хляб. Загрейте за още 2 минути. Влагата се абсорбира от филийките хляб. Последвайте ме, за да научите още практични съвети.